и ме прощи войводата Аргир Манасиев да ги водам едни деца, останали без майка и татко през въстанието, да ги водам Суаника Барабар по канал от Зов в България. Не гледайте, деца, не гледайте. Учителке, ние по-лошо имаме видено. И аз го имам видено. Татко ми, убиен как го донесоха, с едно каро, дето кара буклук. Гол, само с едни гащи. И ние бехме на училище и децата викат. Татко ти викат, го карат татко ти. И го закара на право место, направи дупката тамка и го закопа. Айде, викат, ставай на майка ми и на сестра ми. Ставай с опушките. Ей, гиди ми, как? Как, Боже? Къде ти ни носите? Им кажуват, ки ви носим на маймунте, там дека джунгулите били. Ами, кът им кажа, там ки ок. Ох, кът им кажа. И сестра ми, факта, тюхта, си умре она. Останахме с майка. Ва ден утре и она. Раз. Остана век и къщата пуста. А пък на Ицо майка му родила нътре, в темното, в затвора. Тя мухи на окай мен, само мигаделичката. Едно момче вози ме на товарени снопе. Кът са комите, бре? Не знам, велям. Кът ме фатия, бой, мари му отрепа тогай. Дедо закла коза тогай и ме кладея в кожда и не теглих. Много лошо беше. И от страх сега бега народът в България. Не... Кой ги кандисаше? Ки си оставиш къщата, ки си го оставиш имотът и ки тръгнеш. Къде ки тръгнеш? За едното юрганче и далой ме, къпкилой ме, Боже, Боже. Не плакай. Аз веке съм ти майка. Не се коси, море. Апа! Ки се ожениш, ки народиш деца. И стели си без всичко ки забравиш.